На първо четене депутатите вкараха интимна връзка в законодателството. Оставиха в ареста задържания за двойното убийство в Лозен, който призна и за трето извършено преди година. Воден ад в Словения. Заради мащаба на разрушенията, Любляна поиска помощ от Европа. Ще ви запознаем и с първото куче, спасител на плажа в Испания. Добър ден! Започват новините в 17. Аз съм Виктория Готева Димитрова. На първо четене депутатите вкараха понятието «интимна връзка» в текстовете от Закона за защита от домашното насилие. Парламентът заседава извънредно след случая на 18-годишната Дебора, обезобразена с макетен нож. Десислава Ризова с още информация. Деси, здравей! Добър ден, Вики! Добър ден на зрители! Заседанието продължава, но точно 7 часа след началото му можем да кажем, че интимната връзка вече е факт и на първо, и на второ четене, защото депутатите съкратиха сроковете си и решиха, че ще приемат всичко на куп. Нека да кажем обаче какви конкретно са промените, които минаха току-що в Закона за домашното насилие. Разширява се закрилата при лични отношения и при домашно насилие. Вече освен при брак, което е първата хипотеза, при съжителство на семейни начала, което е втората хипотеза, се добавя и трета хипотеза, и това е наличието на интимната връзка. Изненадващо обаче, по време на дебата вносителите предложиха критерии за интимната връзка, при която да може да се търси защита, да е наличието на 60 дни от началото на тази връзка. Тепърво депутатите ще трябва да разгледат и промени в наказателния кодекс, които завишават санкциите за средна и за лека телесна повреда. За средна телесна повреда наказанието е от 6, се вдига на 8 години лишаване от свобода, за лека телесна повреда 2 години лишаване от свобода, без право на пробация и 1000 лева глоба. Как протече дебатът днес, беше изключително бурен и с много обиди, вижте. Скандалът в залата започна с обяснение и дефиниция. Що е то интимна връзка и има ли тя място в закона? Иронията в тази ситуация е просто неуместна. Мотивите целят да разширят закрилата и в случаите на насилие между интимни партньори. Към настоящия момент тези хора нямат защита. Моля, господин Борисов, тъй като сте единствен от вносителите в залата, излезте и дайте обяснение на тази интимна връзка, коя е трайна, коя не е трайна, сексуалната трайна ли е, пък платоническата не е ли трайна. Явно първия в тази интимна коалиция, господин Петков. Интимна връзка представлява съвкупност от доброволни и трайни лични, интимни и сексуални отношения между две лица с продължителност поне от 60 дни. Новият срок от 60 дни задълбочи скандала. Ако са минали 30 дни, какво правят партньорите? Ако се насилват физически, ще има ли последствия за тях? Доказването е по три начина. Оглед и освидетелстване, експертиза е втория начин, третия чрез свидетели. Вчера станаха 60 дни от тази коалиция и понеже те са жертва на домашно насилие в тази интимна връзка, вече могат да обосноват след 60 дни какво се случва. Предлагаме 40 дни. 40 дни са трайно навлезнали в народно-църковния календар. Стигна се и до лични обиди и напад. Вашата дума е толкова несъществена, безсмислена и безстойностна, че вие сте човека, който е длъжен в държавата да доказва думите си с записи. На такъв съвършен предател като вас, който не знам дали дори семейството ви вярва, господин Василев. Дълго време говорих с Кирил Петков относно психическото състояние на господин Митев. Хора като господин Митев тотално са, как се казва, изплискали легенда. Започнаха и различни предположения. Какво целят новите текстове и до какви хипотези може да се стигне? Ако някой мъж поддържа редовна връзка с проститутка, сексуална, доброволна, между двете страни, и това домашно насилие ли? След като промените минаха на първо четене, по предложение на вносителите започна гледането им и на второ. Според БСП това нарушава правилника. Няма никаква неотложност и вие много добре го знаете това. Нарушихте правилника. Това, че вие имате нужните 160 гласа, не ви дава никакво право да изнасилвате народното представителство. Въпреки това, разглеждането на закона продължи. На запис от пленарната зала в една от почивките се чува скандална реплика на Вежди Рашидов. Имай сега за какво. Учеш ми е си. Всички
събуди 90-те, че 15 години са изнасил, като оне американски режисьор, като го направи като майна. В позиция Вежди Рашидов заяви, че се извинява на цялото общество. И така тази гореща точка приключи преди броени секунди тук в пленарната зала. Депутатите се заемат първо с промените в наказателния кодекс, а на финала и с отхвърлянето на ветото на президента върху закона за съдебната власт. Благодаря, Деси. Продължаваме да следим. Обвиняемият за двойното убийство в село Лозен остава в ареста, реши Софийският градски съд. Владислава Тричкова с подробностите. Здравейте, днешното заседание на Софийският градски съд продължи около 20 минути, а съдът реши, че 34-годишният Чавдар Бояджиев, който обвиняем за смъртта на двама души край Лозен, трябва да остане в ареста. Да му бъде наложена най-тежката мярка за неотклонение, поиска прокуратурата. Интересен факт е, че самия обвиняем и защитата му поискаха същото и казаха, че Бояджиев се притеснява да излезе на свобода, най-вече заради, цитирам, близките и познатите на жертвата, а и предвид протестите, които се организират в Лозен. В съдебната зала стана ясно, че Чавдар е направил пълни самопризнания, а според съда е на лице опасност и от укриване или извършване на ново престъпление, ако той бъде пуснат на свобода. Вижте още. Защо го направи? За колко пари ставаше дума? Съжаляваш ли? За убийството, какво ви казвам? О, това и той със сигурност не го знае, защото има и бели петна. Стана ясно, че е признал и то доста подробно и последователно. Самопризнанията не са достатъчни за осъдителна присъда. Да, има следи от кръв от лице от женски пол. Друго за сега не е установено. Ако ме питате дали следите са от кръв от починалата Яна. А други следи от момчето? По обувките има кръв на лице от мъжки пол, която не е на обвиняемия. Днешното решение на съда не е окончателно и може да бъде обжалвано. Владислава Тричкова с решението на съда. Започва пълна проверка на работата на административния ръководител на Софийската районна прокуратура Невена Зартова. Тя е назначена от изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Ще се прави ревизия на действията на Зартова в периода от началото на миналата година до края на юли 2023 година, а целта е, цитирам, изпълнение на основната цел на контролната дейност на прокуратурата за обезпечаване на точното и еднакво прилагане на закона. Пред BTV прокурор Зартова каза, че не се притеснява от проверката и очаква резултатите от нея. Районният съд в Несебър гледа мярката за неотклонение на Динко Вълев от Ямбол заради скандален клип. На него се вижда как той блъска и удря мъж, представящ се за човек с увреждания. Действието се развива на входа на хипермаркет в Равда. При влизане в съда той каза, че съжалява за постъпката си. В съдебната зала защитата на Динко Вълев поиска той да бъде пуснат под парична гаранция заради здравословни проблеми, т.е. две обвинения за хулиганство и принуда. Ако Вълев бъде признат за виновен, го грози лишаване от свобода до 2 години за първото обвинение и до 6 години за второто деяние. Очаква се съдът да вземе решение в 18 часа. Силно се възмутих, защото мами възрастни хора и малки деца пускаха парички. Да. И това ме накара да реагирам така. Съжалявам за това. Добре, не трябваше ли да извикаш полиция? Всички са невъзмутени. Пътя са опащали други клипчета и полицаи. Защо нищо не е това? Тежка катастрофа с три жертви на пътя за Стамболовското село Долно Черковище. Катастрофата е станала около 3 часа тази сутрин. Автомобилът, който е пътувал от Долно Черковище към Стамболово, влиза в завой с висока скорост. Колата излиза от пътя, поваля две дървета и спира в ужената нива. На място загиват двама мъже на 28 и 25 години, а в линейката на път за болницата издъхва и 17-годишен младеж. По случай е образувано досъдебно производство. Държавата започва да информира за въвеждането на еврото от септември, обяви премиерът. Академик Николай Денков отчете 2 месеца от управлението на кабинет. Обобщението от Румен Скрински. Премиерът обърна внимание на, цитирам, настанилите се руски кораби в изключителната икономическа зона на България в Черно море, като заяви, че това продължава над 20 дни.
Тази милитаризация, тя върви, но тя не върви по линия на НАТО. Обратното, тя идва всъщност от изток. И което е още по-важно, да бъдем интегрирани в общите структури на НАТО, защото това е нашето бомбоубежище днес. Гражданите питаха за всичко. Заплати, ремонти по пътища, евро вместо лева у нас. А премиера даде да се разбере, например, че страховете от въвеждане на валутата на общността са неоснователни. И имам карти, които са карта, която е в евро, и аз мога да плащам във всеки един магазин в България. Въпросът е, че при това заплащане всъщност се взема такса, защото трябва да се превалутира. Така че, ако погледнем същината, преминаването от лева в евро всъщност ще спести доста средства, както на бизнеса, така и на хората. Предложенията за промени в Конституцията Денков определи като балансирани и каза, че през декември трябва да дойде първият медицински хеликоптер. Без да вдигаме много шум, гледаме да си свършим работата. Когато бюджета беше бламиран в комисията по бюджет и финанси, аз всъщност се обадих на политическите ръководители и казах, че ако това не бъде оправено в зала, аз ще си подам оставката. Точно преди Министерски съвет ми се обадиха политическите ръководители, казаха, разбрахме се, ще приемем бюджета както трябва, така че не се наложи. Денков обеща и често да дава отчети на гражданите. За BTV новините, Румен Скрински. България осъжда навлизането на руски кораби в българската икономическа зона в Черно море, както и излизането на Москва от зърнената сделка. Това се посочва в позиция на Министерството на външните работи след срещата в Саудитска Арабия за войната в Украина. Реакцията на външното ни ведомство е по повод обявеното на Москва предупреждение, което включва зони в изключителната икономическа зона на Черно море на страната ни заради провеждането на военноморски учения. България за първи път е представена на подобна международна среща за намиране на мирно решение на кризата. Докато тече международния форум в саудитския град Джеда, Украина демонтира сърпа и чука от емблематичния монумент и ги замени с тризъбеца от новия герб на държавата. Властите в Гърция арестуваха българка заради телефонни измами. 69-годишната ни сънародничка и нейни съучастници са измъкнали 100 000 евро. Те са се представяли за лекари и са твърдели, че близки на измамените са пострадали при катастрофа. Българката е арестувана, докато прибира сумата от 19 830 евро от гръцки гражданин. Разследването установява, че и други гърци са станали жертви на тези измами. Най-малко 7 жертви взеха поройните дъждове и свлачища в Словения и Австрия през последните дни. Щетите в Словения до сега се изчисляват на близо 1 000 000 000 евро. Премиерът Роберт Голуб определи наводненията като най-голямото бедствие в страната от 3 десетилетия насам. Жертвите в страната вече са 6. В алпийските райони са разрушени стотици домове, както и пътна и обществена инфраструктура. Заради бедствието правителството поиска помощ от Европейския съюз и НАТО. Германия и още няколко страни вече изпратиха сглобяеми мостове, техника за разчистване и военни хеликоптери. И към щетите от бурята в Дулово. Пречупени дървета, счупени прозорци и паднала изолация на сградите. Това е резултатът от градушката, която падна вчера в Добруджанската община. Тя беше с размери колкото малко яйце. Унищожена е и реколтата по дворовете и по полето. Днес ще стане ясно дали има щети и по обществени сгради. Не можахме да разберем откъде дойде, какво се случи. Всичко беше в бяло, в сиво. Почнаха да дрънчат прозорци. Изведнъж се чуваше блъскане, чаткане и просто градушка. От западната страна на къщата изолацията е пострадала и то на доста места. Има 4-5 цигли. Счупени. Преди малко се свързаха с нас зърнопроизводители и производители на плодове и зеленчуци. Много големи загуби търпят и де-факто искат помощ от държавата. Нещо любопитно. Сега ще ви запознаем с първото куче спасител на плажа в Испания. 3-месечният Чуи е в началото на тренировъчния си период, но от местната служба се надяват до година той да се включи в работата на морския бряг в Андалусия.
За сега фокусът върху обучението му е свързан с използването на специални амфибийни шезлонки, които позволяват на хора с намалена подвижност да влизат в морето. А докато се учи, Чуи, който е порода Golden Retriever, вече се е превърнал в любимец на посетителите на плажа. Приходите от продадените билети по света за филма Барби надхвърлиха 1 милиард щатски долара. Кинолентата излезе на екран на 21 юли и е на номинираната за Оскар Грета Гаруик. Тя стана първата жена режисьор с филм, който за този период събра приходи от над 1 милиард щатски долара. В главните роли на Барби и Кен са актьорите Марго Роби и Райан Гослинг. It is the best day ever. So is yesterday and so is tomorrow and every day from now until forever. Това бяха по-важните новини до този час. Още важни теми в новините в 19. Останете с BTV.